Днеска приготвяме баница с сирене, с печени кори. По-специфичното, че корите са печени на саче или на печка. И се прави за плънката от яйца, сирене и няколко ложички олио и масло. Налагаме сега, ще започнем всяко една кора. На всяко една кора се слага плънката и се пече. И накрая, като се опече, добре се продава. Проект Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм е финансиран по програма Интеррег 5А Румъния България. Програма Интеррег 5А Румъния България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.